всички, аз освен диджей съм и продуцент, т.е. от тези, дето правят музиката на български, беше битмейкър, нали така. Но правенето на музика е един от най-достойните начини за хората с нарушено зрение да печелят своите пари и да се прехранват. Затова заставам силно зад тази кампания. Ние сме хора, които, нали, сред тези хора съм намерил хора с огромен талант, който все още не е използван, така че нека им позволим да покажат таланта си за тази стация.